Лъвският портал, енергийният зов на душата към пробуждане, сила и завръщане към себе си, има дни, които не просто минават през календара, те минават през душата. Днес е такъв ден. Наричан Лъвски портал, той не е просто астрономическо явление, а енергийно отваряне на врата към вътрешна трансформация. Слънцето в Лъв съвпадат с Сириус, мистичната духовна звезда, и числото 8, символът на безкрайност. Карма и лична сила се сливат в този ден, за да ти зададат един прост, но съдбовен въпрос. Готов ли си да си припомниш кой си всъщност? Какво носи Лъвският портал? Това не е просто ден за желания. Това е време за заявяване на душата. Лъвският портал активира чакрата на сърцето, за да обичаш смело, личната ти сила, за да заявиш присъствието си без страх, вътрешният ти глас, за да не го заглушаваш повече в името на приемане и удобство. Това е моментът, в който старото ти аз се покланя и отстъпва място на нова светлина. Не защото не си бил достатъчен, а защото си готов да бъдеш повече, по-истински, по-смело, по-светло. Как да се свържиш с енергията на този ден? Свещено пространство за вътрешна среща. Затвори очи, постави ръка на сърцето си, почувствай ритъма на живота в теб. Почувствай благодарност, че си тук, в този момент. За всичко, което си бил. И за всичко, което ставаш. Писмо до себе си от бъдещето. Вземи лист и напиши 08.08.2026 година. След това в сегашно време опиши как живея, какво съм създал, с какво се гордея, кой съм в най-светлата си версия. Не го редактирай. Остави сърцето да води. Медитация за активация на вътрешната светлина. Представи си златен лъч, който минава от слънцето, през коронната ти чакра до сърцето. Този лъч се разлива във всяка клетка. Той ти носи смелост, яснота и любов. Повтори си. Аз съм канал на светлина. Позволявам си да бъда в своята истина. Създай своя визия. Изрежи, нарисувай или намери образи, които ти носят усещане за дом, радост и цялост. Не за да манифестираш вещи, а за да си припомниш вътрешните си пейзажи на щастие. Какво не е този ден? Не е ден за хаотични желания от егото. Не е ден за доказване. Не е ден да искаш повече, без да си благодарен за това, което вече имаш. Това е ден да се завърнеш в себе си с думите: достатъчен съм и съм готов за следващото си ниво на изразена любов, мъдрост и сила. Въпроси за дълбоко размишление. Кой съм, когато никой не ме гледа? Какво поведение, мисъл или вярване съм готов да оставя зад себе си? Какво в мен иска да се роди днес? От сърцето, а не от страховете. Утвърждение за Лъвския портал. Позволявам на истинската си същност да се разкрие. Изразявам себе си смело, автентично и с отворено сърце. Аз съм синхронизиран с потока на живота и излъчвам своята светлина свободно. Послание за деня. Най-голямата смелост не е да се бориш, а да се покажеш такъв какъвто си. Да бъдеш добър в свят, който те е учил да се криеш. Да обичаш, когато си бил ранен. Да продължиш